Предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е госпожа Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти. Честита нова година, добре дошли при нас и надявам се, че през 2023 година поне ще отбележим 23 значими идеи и събития, свързани с нашия съюз. А благодаря ви, благодаря за поканата, благодаря за поздравленията. Аз също бих искал от името и на Съюза на българските журналисти най-сърдечно да поздравя вас и всички колеги от телевизия Евроком за новата година с пожелания за здраве, за много творчески успехи и за това да имаме поводи за повече добри новини. Обаче ще има ли добра новина утре за отбелязване 145-та годишнина от освобождението на София? Много се надявам и използвам случая да поканя софиянци да дойдат на нашия празник, защото утре е една много светла дата за София, 145 години от освобождението на града. И всъщност по този повод обществени организации, а в основата са фондация Героите на България и Сдружение Александър Невски, както и всички организации, от които членуваме в Обединение Координационен съвет България-Русия, организираме първо литургия молебен в църквата Света Неделя в 10 часа и след това литийно шествие с поднасяне на венци и цветя пред бюста паметник на генерал Гурко, пред паметника на цар-освободител и в 11 часа честване пред паметника на българските опълченци, който се намира на улица, знаете, както Московска и Раковска. Както обикновено Съюза на българските журналисти така предприема така сериозни крачки в едни така по-смутни времена. А Съюзът на българските журналисти, отново подчертавам, на българските журналисти, не може да не подкрепи всяка една родолюбива инициатива. Ние уважаваме историята, ние сме против пренаписването на историята и разбира се, активно ще се включим в отбелязването на годишнината от освобождението на София. Но тук не е само Съюза на българските журналисти, с нас ще бъдат и Съюза на българските писатели, ще бъдат и представители на други обществени организации, както казах, които членуват в Координационния съвет България-Русия. За наша голяма радост и за голяма чест на софиянци с нас ще бъде и госпожа Илияна Йотова, вице-президент на България. Това е вече наистина доста важен момент. Да повторим още веднъж на нашите зрители, кога започва отбелязването. В 10 часа с молебен в църквата Света Неделя. След това продължаваме с литийно шествие, поднасяне на цветя пред паметника на генерал Гурко, пред паметника на цар-освободител и в 11 часа вече би следвало да стигнем до паметника на опълченците, за да можем там да изразим своето уважение към героите на България. Аз днес се опитах така да потърся информация за това какво ще представлява утрешния ден. Почти никъде нямаше нищо. Много жалко. Това което вие казвате, не е ли един от проблемите на нашата журналистика? За съжаление, това избирателно показване, избирателно съобщаване на информация за събития, които се случват и в столицата, и в национален мащаб, е много за мен тъжна констатация за състоянието на медиите в момента. Медиите би трябвало да са свободни и да съобщават на всички за това, което се случва. За съжаление, така не сме свидетели на подобни действия и на подобни информации в нашите медии, за голямо съжаление. Така е. Все пак истинските проблеми на журналистиката трябва да се представят и пред читатели, зрители, слушатели. Разбира се, и в този... Не трябва да ги прикриваме тези неща. Защо? Аз бих искала отново да отправя поздравление и благодарност към вас, защото благодарение на вашето предаване ние имаме възможност да съобщаваме за всичко, което се случва в столицата и за всички прояви на творческите съюзи у нас. Благодаря ви за това и ви поздравявам. Благодаря. Аз пък ви поздравявам за готовността да ни гостувате. И сега, 23-та година, какви предизвикателства представя пред нас? 23-та година, за съжаление, не обещава да бъде по-добра от предходната 22-та. Много, разбира се, всички искаме час по-скоро да настъпи мир.
да нямаме войни, да не се убиват братя помежду си, както за съжаление сме свидетели на последните действия тук, съвсем близко до нашата граница. Много се надяваме да имаме поводи за добри идеи и отбелязване на важни годишнини. Разбира се, ние отново се подготвяме за националното честване 145 години освобождение на България. Както знаете, 3 март е наш празник, много скъп за всяко едно българско сърце и аз се надявам, че ще бъде по подходящ начин отбелязан и почетен не само от обществените организации, а и от държавните институции, защото това е празник на България. Така е, но нас се не учили, че журналистиката трябва да бъде коректив на управляващите. Не забелязваме напоследък да има нещо такова. За съжаление сте прав, не забелязваме, а би трябвало да е така. Имам твърде голям натиск, който се оказва върху медиите и корпоративен, икономически и политически, а когато зависими хора управляват медиите, е много трудно да се постигне независимост в медиите. Ние с вас знаем, че закон първи в журналистиката е истината, истината и само истината, но не винаги тя е удобна за тези, които управляват институции и страната. Ами, напоследък се така шуми около Христо Грозев. Позицията на Съюза на българските журналисти, каква е? Тя беше изразена и на нашия сайт. Да я кажем на нашите зрители. Ние не считаме, че хора, които се прикриват под маската журналистика, а изпълняват всъщност други задачи и функции, следват да бъдат представени като журналисти. Според нас Христо Грозев е един бизнесмен, който има свои цели, задачи, вероятно в голяма степен политически. Разбира се, аз също не вярвам, че той е подложен и е преследван от руската държава, защото не смятам, че представлява толкова сериозна заплаха за руската държава, за да бъде така физически унищожен, както звучеше в неговото изявление. Разбира се, че България никога няма да допусне нарушаване правата на свои граждани, но е жалко, когато се спекулира с тази тема и се прикриват други интереси зад под маската защита свобода на словото. Дали наистина се борим за свободно слово в случая или искаме да защитим по политически причини едно лице? Ще изчакаме известно време да видим как ще приключи този случай, но аз искам да ви помоля, защото има доста интересни законодателни инициативи, които излизат от Съюза на българските журналисти. Какво става с тях? Не за първи път сме говорили с вас, че Съюзът на българските журналисти още през 2016 година изработи проект на законодателни инициативи за защита правата на журналистите и свободата на медиите. Те бяха представени във всички съществуващи досега състави на Народното събрание, както и в сегашния все още съществуващ български парламент. При последната среща господин Рашидов така много сърцато прие нашите, за пореден път прие нашите законодателни предложения и обеща да ни окаже съдействие. До момента няма резултат. Това е много тъжно, защото аз убедено твърдя, че ако бяха обърнали по-сериозно внимание на инициативите на Съюза на българските журналисти, днес състоянието на българските медии щеше да бъде много по-различно. Добре, но то зависи от нас. То зависи от нас, зависи и от нашата настоятелност, но в голяма степен зависи и от тези народни представители, избрани от нас. Защото в крайна сметка това са законодателни инициативи и само законодателния орган може да ги промени и да ги добави. Трудно ще се стигне до решаване на проблемите, тъй като виждате, че журналистиката, чистотата на българския език, като че ли е проблем, който е много на заден план в техните
виждания. За съжаление е така, но това не е така при творческите съюзи. Вие да. Знаете, че Съюза на българските писатели много отдавна беше внесъл проект за чистотата на български език, който бе подкрепен да. И от Съюза на българските журналисти. Ние смятаме, че български език е едно велико достояние на нашата нация и ние трябва по всякакъв начин да го пазим. Така, както ни е завещано от нашите велики умове и дейци на културата. Ние трябва да, да пазим и колегите, които имат малко по-различен поглед върху нещата, защото ето, скоро преди време беше една подписка да бъдат наказвани колеги и журналисти, които отразявали руската гледна точка. Това имаха е предвид толкова... и колега от Националното радио и така нататък. Да. Това е толкова срамно, позорно и, как да кажа, недопустимо. И това го говорят хора, които всъщност се представят за големи борци на свободата на словото, които защитават новите така основи на нашата демократична журналистика. И как е възможно? Всеки има право на свое мнение. Защо да не го изрази? Добре, не, но как ще направим така, че словото да стане бичът на справедливостта? То зависи от нас. Зависи от нас, да. Зависи от нас, зависи от, от характера на тези, които работят със словото, защото вие знаете, че словото е нашето оръдие на труда, а ние с вас прекрасно знаем, че журналистиката е професия за хора с характер. Ама така е, защото не трябва и да се продаваме, защото когато да. Някой се продава, цената е много ниска. Точно така. Точно така. Основният бич на България, съжалявам, че го казвам пред вашата аудитория, то се отнася не само за журналистиката, но според мен основните трудности, които България изпитва, са, тези трудности са породени от нашата продажност. Добре, вие бяхте при председателя на Народното събрание, господин Вежди Рашидов. Какво каза той за този законопроект за чистотата на българския език, който бе внесен от политическа партия Възраждане? Той така с уважение и с обнадежди председателите на творческите съюзи, че всички предложения, които направихме, включително и вероятно и за този закон, за закона за български език, ще бъде разгледан, ще бъде обърнато нужното внимание. Признавам си, че на срещата, на която присъствах, господин Вежди Рашидов повече искаше от нас да чуе по какъв начин и как могат да, могат да бъдат подкрепени медиите и в бюджетно отношение. Да. И говориш, сам разбирате, че това се отнася най-вече за обществените медии. Българско национално радио, Българска национална телевизия, Българска телеграфна агенция. Ние като Съюз на българските журналисти, разбира се, подкрепяме това да бъдат предоставени по-голямо и повече средства финансови на колегите, защото за нас е срамно, че колегите в обществените медии получават доста ниски заплати. Особено фиксирам Българско национално радио. Това е така недопустимо за една медия с много сериозни традиции и, и която е и много висока да школа на професионалист. Да не говорим за това, че според едно изследване всеки десети журналист в България е бил заплашван със съд. Наскоро излезе подобно изследване. Да, и това е също, да. Между другото, мисля, че ние с вас говорихме преди няколко месеца, че Съюзът на българските журналисти активно се включи в антислаб кампанията на Международната федерация на журналистите и на Европейската федерация на журналистите. Това е кампания срещу съдебно преследване на журналисти. За съжаление, това позорно действие се извършва не само в нашата страна, извършва се и в много страни в Европа, а и по света, опитват се чрез съд, чрез съдебни решения да сплашат журналистите, да могат журналистите да се страхуват да съобщават истината. Ние направихме комисия, която е под патронажа на вице-президента на републиката, госпожа Илияна Йотова. Както знаете, тя е журналист по професия. Естествено, заедно сме работили в БНТ. Да, така че се надявам и с държавна подкрепа ние да успеем да ограничим, ако не успеем да сведем въобще до минимум и да изчезнат тези опити за съдебен натиск върху журналистите. Има обаче един друг проблем. Тук пред мен са вестниците от днешния ден. Те са само 4. Първият работен ден. Но мен ме интересува другия
проблем, за който много колеги така ми се обаждат. Журналистиката се централизира в столицата. Започват да изчезват регионалните медии, които решават проблемите на хората, които живеят в съответния регион. Това е много тъжно. Регионалният печат особено от много години преживява тежка криза. Почти не съществуват вече регионални медии. Много малко са в различни градове. Като казахте само 4, много малко вестници, много малко печатни издания останаха. Това е първият работен ден, но може би... За ежедневниците въобще да не говорим, намаляха изключително много. Т.е. печата преживява тежка криза. Ние имаме, като ме помолихте да кажа какво предстои през 2023 година, една от нашите насоки в дейността е именно подкрепа на регионалните медии. Колкото е възможно да съдействаме те да продължат да съществуват, защото интерес към тях има от страна на населението в съответния регион. И е много голяма загуба за тях да изчезне радиото, местното, да изчезне медията, печата, вестника. Те и изчезват. За съжаление, изчезват и голяма част са изчезнали. Много малко са регионалните медии сега. А какво ще правим по въпроса за собствеността на медиите? В нашите законодателни инициативи ние предвиждаме много сериозни промени в този смисъл. Пълна прозрачност на собствеността и много сериозни изменения, които да не допускат концентрация на собствеността в едни ръце, в такава голяма степен. Отдавна се говори, но нищо като че не се прави. Да, няма желание за промяна. Аз затова казвам, че тези, които управляват, вероятно по някакъв начин нямат желание да нарушат спокойствието на голяма част от собствениците на медиите. Много е интересен и факта, който напоследък все по-често се коментира за влиянието на чужди организации, които спонсорират медии, прокарват си идеите. Споменавам едно много популярно име. Мисля, че всички ние знаем, че който плаща, той поръчва музиката. Така е, В този смисъл аз просто се учудвам защо до такава степен са се продали съответни организации, бидейки на хранилка към съответна институция, която им плаща за това да ги... И те я обслужват доста успешно. Не може да бъдат едни медии независими, когато зависят от парите на този, който ги храни. Вие споменахте и за труда, и за плащането на журналистите. Има колеги, които работят в сферата на разследващата журналистика, която е много опасна, а те получават също доста ниски възнаграждения. Да не употребявам друга дума. Да, това е сериозен проблем въобще в журналистиката и конкретно за разследващата. Професионален опит, умения и така нататък. Разбира се, това е много типично въобще за журналистиката, но за разследващите е особено актуално. Но тук има и един друг много сериозен проблем при разследващата журналистика. Дали позволяват на колегите да извършат своето разследване до край? При мен са идвали колеги разследващи журналисти, които се жалват, че те са направили едно разследване, стигнали са до определен етап, след което техният началник им е казал до тук. Повече няма да разследват. Разследващата журналистика е документ на времето. Някой може би има интерес да няма история след тези разследвания. Да. Затова се правят тези действия, които нямат нищо общо с свободната журналистика. А ние всички знаем, че в основата на демократичното общество са свободните медии, свободната журналистика. Вие редовно правите срещи с писатели, поети, художници и журналисти в Съюза на българските журналисти. Направете така, че да се знае повече за тях.
Опитваме се, за сега ние съобщаваме единствено и само чрез сайта на Съюза на българските журналисти, това е нашата медия, и чрез Facebook страницата на Клуб журналист, където в основно провеждаме нашите прояви. Разбира се, аз така съм говорила и съм помолила колегите отделно да информират всички вас, защото не всеки от вас има време да следи нашия сайт. Хубаво е наистина да ви изпращаме нашата програма, за да може вие да присъствате на тези събития, които са ви интересни. Георги Тамбуев, си спомням, имаше една много интересна фраза. Горе-долу цитирам по памет: лекарът лекува тялото, а журналистиката морала. Да, това е прекрасно и би трябвало тази фраза, както и фразата на Йосиф Хербст, която е на стената изписана в Съюза на българските журналисти: никому в угода, никого, на никого на пук, да бъдат наше мото в дейността на много голяма част от журналистите. Така че трябва да бъдем в атака, но атаката да бъде добре преценена. Да, за да имаме успех. За да има успех. Така е, прав сте. Трябва да бъде добре преценена, но все пак не зависи всичко само от журналистиката. Трябва да има желание и от страна на законодателите, за които сега говорим, за нашите инициативи, да проявят желание и интерес да подкрепят тези добри инициативи, които в крайна сметка не обслужват интереса на журналистите, а обслужват интереса на нашето общество, тъй като цялото общество има нужда от добра, качествено, професионална журналистика. Има, но има нужда и от популяризиране на добрите примери в това отношение. Да, има нужда. Някой път те са пратени за излъчване в доста така неподходящи часове. Да, това е така, за съжаление. Това също показва как се оказва натиск върху медията и върху свободното изразяване на мнение от страна на колеги, които водят тези предавания. Човек трябва да бъде много открит. Така е. За наистина да му повярват хората. Между другото, вие сте прав и разбирате, че зрителят не може да бъде излъган. Не. Зрителят много добре преценява и оценява, и слушателят, разбира се, също, и читателят. Зрителят много добре усеща, когато е лъган. Да. И когато не си откровен с него. Точно така. Точно така. Но в края на краищата виждате какво се получава по екраните. Даже го наблюдавахме сега и по новогодишните програми, да ни говорим за това, да не изпадаме в конкретика. Много е тъжно, че качеството спада. Качеството на продукцията. За съжаление, в никакъв случай не като оправдание и успокоение, но така се получи, че празниците не бях в България. Имах възможност в Германия да следя тяхната новогодишна програма. Всичко, което беше по-интересно, то беше музикални предавания от 50-те, 60-те, 70-те, 80-те години. Всичко, което пускаха сега, това е, беше на толкова такова ниско ниво художествено, че просто не знам. Не, ние все пак имаме доста сериозен вкус в това отношение. Разбира се. Имаше емблематични новогодишни програми, които разбира се улиците опустяваха по време даже на техните повторения. Разбира се, имахме големи имена, актьори, певци, режисьори, Хачо Бояджиев, какви прекрасни програми правеше. Имаше, и затова ми е тъжно, че нивото някакси е спаднало, но да се надяваме, че нека че ние ще има всичко, кой което да подготви бъдещи поколения. Нека всичко, което правим, да остане като, как да се изразя, един истински документ на епохата, в която живеем и сме живяли след време. Точно така. Точно така. Това е желанието това ни. Това си да мисля, бъде, че трябва да го направим. Да. И 23-та година да представяме вашите инициативи. Да. Да. И да бъде изпълнена с, наистина с интересни прояви, които са и за колегите журналисти, и за нашата аудитория, читатели, слушатели, зрители. Всички са добре дошли при нас в Съюза на българските журналисти. Аз се радвам, че много хора не просто откликват на поканата, а идват с предложения, искат при нас да правят и свои представения, и изложби. Някакси от хората
не от държавни институции, получавам оценка. Уведомявайте ни, за да уведомим пък ние нашите зрители. Да, все пак нека се върнем към началото на разговора, защото трябва да приключваме. Утре 145 години от освобождението на София. 145 години от освобождението на София. Заповядайте, драги софианци и гости на София. Нека отбележим тази светла дата с подобаващо уважение към паметта на героите, на руските войни, на представители на различни националности, всички, които са били в руската армия и, разбира се, героичния подвиг на българските опълченци. Затова ще очакваме ви и на молебена в 10 часа и шествието, поднасяне на цветята пред паметника на генерал Гулко, пред паметника на цар-освободител и, разбира се, пред паметника на българските опълченци. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Благодаря ви за днешното гостуване. Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти, бе наш гост.